Просто има, на места има по-интересни камъни. Гледай си линията. Аз си карам, да. Има един участък долу, където от лявата страна е така по-в ниското и са много рошеви камъните. Ако успееш да го хванеш горе по-нависокото, са малко по-гладки. Малко е линията е така по-страшна, защото стои горе на високото. Да. Естествено ти линията идва да слезеш безопасно долу в улея. Ще гледам, какво такова. Ако не видиш, защото аз там предния път видях, че слезнах в камъните в рошевото, спрях и тогава видях, че вдясно има линия. Да, то зависи колко е рошевото. Рошевото се кара по принцип. Но... Кара се... Айде. Да. Да, докато слезем. Тия тъпи десни завои. Ще трябва да ходя с митака на завиванията на тренировките. Ето за това говореше май ми така. Трябва май да упражнявам десните завои. Оп! Няма да сечем. Ще се пробваме да завиваме надясно. Yes, бе! Да сме натам. Тук спрях тъпичко. Ай, като цял си е спек тук. Поне така насляпо да го карам. Потеглям, той ми така трябва да дойде.
Как го взе това? Шано! Шано! Не забивай погледа. Хоп, хоп. Въртиш, въртиш. Yes. Ба, това ли е пътеката? Това трябва да е. Те се забиха. Оп, оп! Вече ще чакаме така. Викам да не хванах друга пътека. Видя го това, ето го каза. Почивка трябва ли или караме? Почивка, викам ми так. Тръгвам. Как се забих сам, защо спрях? Дигни си погледа. Тук сме надясно. Та гледай, че са шаяка.
Та тениска сега видях как се слива. Дали била такъв цвят или с времето? Ясно. Да, изчаквам те. Ще трябва да облягам колелото, не на спирачки. Кажи честно. Бах, какъв беше този гап накрая? Това гап беше доста добър. Ево, Брутал. Тайгър. Трябва да карам. Какво става, момчета? Добра среща. Не знам дали имаш по-добър тайминг. Да, между другото. Този ден сте не чакали. Не, тук Не бе, току-що аз спирам, защото чух, че някой вика оттам. Към това не е ми така. Не е ми така. Не разбереш ли на... Сега на секунда и половина да се засечеме. Да. А може да стане катастрофа? Можеше на коса да... Това се беше засилил много. Беше се засвяткал. Стардака колко я мразих тази пътека. Какво говориш? Ле. Какво искаш са водопад? Не водопад, ми такова езеро. Какво да кажете? Някой... Или ще трябва да ми кава поток, или ще трябва да ме води. Там че ти казах наляво си надясно. Да, След тях ли сме? там... Ами, ако искаш да сме... Бе, караме с тях. Насам ли бе? Какъв беше този уле, бе? Това е уле. Те ходиха на Черта надясно. Черта надясно и направо. Насе! Не си честен с езеро и се рокой! Не ме радва. Не ме радва. Ау! Пребали ма Наско, значи? Да, малко. Видяхме и така да тече. Защото аз видях Наско пред мен, видях вас напред, Наско каза вдясно, викам, ай карам след него. И тук какво беше на спирачки? Да, на спирачки, то е черта надолу, да. Знаеш какви хуй завой? Говориш как? Ляво е готино, ама го карах вчера. Да, в началото няколко пъти след теб отворих се, това те видях, че и ти пердашиш и аз си само модулация лекичко и коп. Как се чето? Ми так си чеш ли? Ето тук беше право надолу си. Тук пак ще тега шаури. Да го имаш преди. Карай, ма ли? Аз няма да ходя по вас, да знаете. Аз така няма да. Дясната линия.
Къде е грипа в тая линия? Къде е грипа? Само отбих след тебе и предницата взе да играе. Оп. Добре. Еде. Че то клон ма спря, направо ма събори. Бати, много добре. Как ма хвана през лицето този клон? Ей сега накрая маски, каски.